Влиза в салона, ритъмът гърми, Мариана дива погледи лови. В студио Синева тя днес царува, латино пуска и направо танцува. Ножицата щрака, лака се блести, най-яката козметичка със сигурност си ти. Фризури и бои, всичко е на 6, тя прави чудеса с ненадминат жест. Без досадни поп-ъпи в сайта на салона, Мариана в работата си е истинска икона. Вайбър прегрява, часовете се топят, всички за красота при нея се редят. Мариана, Синева е фиеста, за маникюр и педикюр ти си топ принцеса. С латино стъпка и с усмивка на уста, ти си абсолютният шеф на красотата. Коси пострива, прави ни звезди, в студио Синева купонът се кипи. За ногти в едната и ръка, а с другата направо превзема света. Дива и забавна, няма тука скука, всички знаят, че при нея не за нас полука. От перфектен маникюр до най-гладките пети, Мариана работи и направо лети. Искаш нова визия, искаш топ фасон, пиши и директно в най-якия салон на 08 87 488 018. Пускай съобщението във Viber и бързо записвай се. Мариана, Синева е фиеста, за маникюр и педикюр ти си топ принцеса. С латино стъпка и с усмивка на уста, ти си абсолютният шеф на красотата. Коси подстрива, прави ни звезди, в студио Синева купонът се кипи. Байла, Мариана, студио Синева номеро 1. Танцувай, Мариана. Fiesta.